Здравейте хора, в днешното видео ще правим лелка ревю в CS. Ще ви бъда много благодарен да се последвате да се с моя модеба. Може да се сабскрайбнете за мене, да харесате видеото и да, това е. Може и да се последвате с Twitch. Така хора, значи най-редкият ми скин е Novel Road AK-47. Много як скин, струва 50 евро. Първи ми скъп скин е и ми се падна от Weekly Care пакеджа. Доста як, само че е много надраскан и го пазя само заради цената му, защото много не ме кефи като е отраскан. Втори имам тези Agent и е този Agent. Те два Agent-а си ги купих сигурно преди 1-2 месеца. Значи имам тази М-ка, която си я ползвам, много ме кефи. Тази ми падна безплатно от Wikipedia Package, не ме кефи толкова много. Това USB мен много ме кефише и си го купих. То Т9 си купих, защото е StarTAC. Това АК ми беше старото, на какво ползвам, а другите АК са кидам на един. Това АВП ме е много кефше. Мисля да си купам скоро ново, което да е много по-яко. Не знам. Между другото, този скин е най-рядъчно в колекция. Коя беше? The Radiation Collection. Най-рядното е. Само че ми се падна Well Worn, който е 50 евро, иначе може да е 350. Имам Glock. Ползвам се така. Як е. Казах ви за опера. За Agent-а малко отидох в друга игра. Това ми е мейн оръжието. Не мога без него. M4A4. Много як се купих с тези стикери. Нищо, че не съм за G2. Все пак си го купих. Random Skin. Music Hit и този Global Fans Badge, кога е от премиер, като купих наскоро. Това е то Негев и той не знам как дойде при мен. Това стикерче, имаше един път отварях 20 стикер пакеджа, такива капсулки. Друго, този Desert Eagle, много ме кефи, много як скин. Този Галил е 11 цента и с кефи ме купих. Другия ми беше някакъв много шит. Това ми взимах 10 ми подарък. Това ми подаря от Wikipedia Package, някакви 30 цента ли бяха, не помня. Май 40. Кефи ме. Sailed Off. Тази помпа е много яка. Само че и тя е много изтъркана. Много як скин. Купих си сувенирче. И този сувенирен. И той е доста готин. Този много ме изкефи на Max 7. И той е сувенирен. Между другото, сувенирите скина стикери са много пари. Този много готин. Между другото, този имах още един. Този сега ще го покажа.
Ето този също е сувенирен. Тук са доста сувенирни. Този сувенирен доста на кефи. Опа, извинявам се. Да, и този сувенирен, това ми е първи сувенирен скин. Този, има същата боя като ето този. Ето това беше първото алга скин. Кефи ме и то, 2018 Inferno Collection. Доста хубаво. Това ми е Wiki Care Package, също един розов. Тези два барите са подарък. И вече не ги използвам, като имам другите. И тук имам кейсчета, с които може скоро, като събера още малко, да направим един кейс opening. Това ми е подарък. Доста скинчета имам. Това е още един кейс, който ще използвам. Но главно имам Fracture кейсове. Този Mac 10 даде ми от Wiki Care Package. Този фан ми е подарък, но е много грозен скин. Този ми се падна наскоро. Не е мой вкус. Този не кой използвам. Не ме кефи толкова много. Този ми е... Това ми е първият скин, между другото, който аз съм си взимал. Падна ми се от кейс. От Anubis де. То не е баш кейс. Някаква много стана питам. Пак много ме кефи. Нищо е толкова малко. Factory Nil. Много ме кефи. Тото и Wiki Care пак и също. Този револвер си го купих. Хареса ми. Това е SSG купих. Изкефим просто. Имах малко центове и го купих. Това е първото Tech 9. Tech 9. Това имам две такива. Не знам. Едното е... Ще кажа... Едното е Battlescare, другото май е Well Worn. Да се лъжа. Minimal Wear. Да... Това ми е първото подарък. Първата помпа подарък ми е това. Тази злузка ми е дадена наскоро от Wiki Care Package, много ме кефи. И да, това е. Скоро може да очаквате или капсула opening, или кейс opening, така че бъдете готови. И за най-добрия магазин сега ще ви покажа. За най-добрия магазин може да влезете в Orgito Server Official. Тук са най-добрите скинчета. Не съм го зареждал. Някой ден скоро ще го зареда. Най-хубавите скинчета, най-хубавите цени. И доста пъти има томболки, в които се записвате. Давам скинчета. Сега има двама спечелили. И да, успех и до нови срещи!